тия масло от камионите, да, харесали са БМП. Става по това на 10 години. Кой казал накара да не си доклада и готово? Чао, пак. Ей, Вики. Какво ви хареса са клетите? Кароса тук ли? А, той е новия, аз съм го снимал, то в тримното съм го качвал. На прелеза на Бирибит. Кароса тук ли? Знам някои работи. Ало? А, кобрата е там. Кобрата. Да, ще го снимаш ли? Ало? Ало? Тук сме, така... на БМЦ-тата отзад. Зад вдара си. Зад вдара. Чакай, аз ще кажем, чакай да наснима децата новия Мерцедес. Дед го изтримнира. Този, слушай да ти кажа, този за летището е с две скорости. Той е направен с две скорости. Защото е за летището. Повече. Не е с 4-5, да. Кара на обред. Ще опълнява. А то се спухане гумалира. И она е увиснала. Възглавниците може да са. От дизел, защото чупите петите на кепи капи. И се гледа на бягането, защото ако видиш... 24. И в Иденци работи моя фирма, не клати. Затова ти го казвам. Как се казва? Свирили го това? Мамка му стара. Това му е най-интересно. Ето, кой искаше табели? И двигател сменен, нали? То не е оригинален. То нищо не е оригинален. Значи тя... Да, тия... Да, са модернизирани, да с... си даде. Да, хидравлична помпа. Като изложение, Това му беше историята. На какви километри? 170 хиляди. Седанките са много запазени. Той целият е много запазен. Тия диодните ленти. Нямаше да стане. Като на трамвайте как слагаха пури с ленти, помниш? Преди години. Има ли са някакви забележки автото? Да. Той беше продаван, после си. Внимателно само. Внимателно.
бе, това съм взел.